Следващите минути специален гост на NewsBG Репортер е Вера Петрова. Оперен режисьор, заместник директор на Софийска опера. Буквално минути след края на репетицията и няколко дни преди спектакъла на Евгений Онегин. Здравейте! Здравейте! Два дена! Два дена! Брояча вече отброява. Благодаря за отделеното време да поговорим. Да започнем наистина от Евгений Онегин. Имаме и дебют там, да кажете. България продължава да ражда прекрасни певци и тези, които ще видим на сцената на Софийска опера и балет, са новото поколение артисти, съвсем млади, до 30-35 годишни артисти. Но най-новото попълнение е Стефани Кръстева, която излиза в дебют в ролята на Татяна, която е една от най-тежките и най-трудни сопранови партии, но мисля, че Стефани ще защити титлата за една бъдеща млада звезда, защото тя, освен прекрасен глас, е изключително красива физически. Около Евгений Онегин обаче имаме много новини. Годишнината. Да. А фотоизложбата в деня на спектакъла. Фотоизложбата, която е заслуга на Милена Николаева, нашия драматург, която извади от архивите на операта не знам колко постановки от коя година, мисля, че от 40-те години започват, и една дълга изложба с едни изключително красиви костюми, водещи солисти на България. Хубаво е да знаем, че имаме огромна традиция в това нещо и че продължаваме да вадим нови и нови поколения артисти. Сега последното, което си припомням, беше една супер модерна продукция, мисля, че от Амстердам, в която имах шанса да видя, макар и на видео, Красимира Стоянова, която всички много обичаме. И която много пъти се явява и наш консултант по млади певци, на които да се даде път. Но да кажа за другите герои. Освен Стефани Кръстева, ще чуем изключителното мецо-сопрано Виолета Радомирска, която основно навънка прави огромна кариера. Последният дебют беше в Скалата, в Електра, мисля. Хрисимир Дамянов, който вече натрупа един сериозен лиричен репертуар. И на първо място главният герой Евгений Онегин, Атанас Младенов, който се превъплащава в този герой вече от 2016 година. Истинско удоволствие. А в ролята на княз Гремин, Ангел Христов, като вас. Като казахте консултанти, се сещам да попитам, много приятно впечатление прави това, че имате музикален и стилов консултанти, литературен консултант. Факт. Тази продукция я направихме с Лариса Георгиева, която няма нужда от представяне, и професор Людмил Димитров, който също няма нужда от представяне. Той е един от най-големите литературни консултанти въобще, не само в България, а в цял свят. Той самия даже не работи в България, за наше съжаление. И голям шанс беше за нас да имаме подобни капацитети по отношение на дълбочината на текста и на музикалната подготовка, защото Пушкин и Чайковски са едно бездънно море, което потопиш ли се, то започва да работи само за себе си, но трябва да имаш хората, които да ти покажат тази огромна дълбочина, в която навлизат тези автори. За успеха на този спектакъл не се съмняваме, защото всичко започна през 2016, доколкото аз си спомням. 2016, факт. Минахте през аплодирането на италианската публика. Да. И ви моля да кажете малко повече, защото това обягна на колегите журналисти, на медиите, някакси все пак нека да насочим погледа и към втория важен режисьор в операта, след академик Картал, Вера Петрова, която освен че е дете на музиката, освен че баща е изключително талантливия Петър Петров, бас, артистичен, изключителен певец и човек, и майка ви, която е пианист. Наистина, живота ви е отдаден на операта. Така се стекаха нещата в живота. Моето мнение е, че вие сте представител на младото следващо поколение, което взима щафетата. Така че как мина в Италия всичко? Да, беше голяма изненада. Първо театъра избра тази постановка. В Триест я избра не за какво да е, за откриването на италиански оперен сезон там. Мина с изненадващ успех. Смисъл за един специално режисьор, който все пак е в една по-ранна част на кариерата си, винаги е голямо предизвикателство да работиш в страната на операта, т.е. страната, която е родила оперното изкуство.
но мина с голям успех и имахме прекрасни критики, което беше за нас изненадващо също. Смисъл, ние работим за това да има високо качество, но по някой път знаете, че сме зависими от много обстоятелства, които комбинират един спектакъл. А даже и бих казала на моменти от енергията на самите артисти, които от ден за ден показват различни неща. Беше голямо удоволствие за всички ни, само че там работихме с изцяло италиански състав, техен. Тоест ние пренесахме Софийската опера, предостави като тип копродукция декорите и костюмите на Онегин там. И всъщност работихме с италиански солисти, всъщност миксирани, международен. Имаше румънец, украинец, руснаци, италианци, миксиран състав, много интересен. С едни впечатляващи също гласове и много голяма подготовка, защото знаете, че за всеки да се пее на руски никак не е лесно. И там диригента ни беше италианец, но с много дълбоко разбиране за Чайковски. Беше много подготвен. Фабрицио Мария Карминати, изключително точна работа направи с всички. Беше удоволствие да се работи. Целият театър, разбира се, техническите служби, оркестъра, хора, изцяло беше тяхна продукцията в този смисъл на думата. Удоволствие да се опитват нови неща, да се вижда различен стил, защото на фона на нашия лирико-славянски стил, там продукцията придоби малко по-филмов ритъм, тъй като диригента имаше по-сгъстена представа за нещата и също се получи по различен начин стила музикалния. Беше хубаво. Казахте на нов стил, това го виждам и от снимките, и от фиша, който е изключително елегантен, както ние с вас поделихме преди началото на нашата среща. Наистина филмови снимки, филмови костюми, филмова естетика и стилистика, за която поздравяваме. Това заслужават акламации Стив Алмериги, който е художника на костюмите, който освен оперен дизайнер е и филмов дизайнер и държеше на всеки детайл в костюма буквално. Mm-hmm. От ръкавицата до перото, което се появяваше. По същия начин дължиме този филмов декор, който се движи през цялото време и създава различни ситуации, без да се натрапва с брутална стилистика на Александър Костиченко, който направи този декор с много финес и много изтънченост и постигна тази транспарентност, която концептуално съм търсила в цялото представяне. Това беше следващия въпрос. Как Вера Петрова застава до Чайковски, до Пушкин и какво привнесе ново, което италианците толкова много харесаха всъщност? Как заставам до Чайковски и Пушкин е трудно да се каже, защото до тях не може да се застане. Тях можеш само да се опитваш да ги разбереш, да се опитваш да навлезеш в огромната дълбочина, която те залагат, чисто човешка дълбочина на себетърсене, себеоткриване и други подобни сложни неща, най-вече в едно пътуване навътре в себе си. Но за мен най-голямото предизвикателство в това заглавие беше да открия дълбокия анализ, дълбоката ретроспективна пътека, която Онегин минава, след като е живял цялото това събитийно, стихийно действие, което се развива в много къс драматургичен, а и къс житейски период, в крайна сметка. Това са не повече от 3-4 години, в които той се случва 3 години даже, не знам и дали са и толкова, срещата с Татяна, убийството на най-добрия му приятел Ленски към този момент, бягството му, връщането му след 2 години, за да открие, че жената, която всъщност може би през целия си живот е имал някакво отношение към нея, няма шанс да бъде повече с него. Изобщо тази несбъднатост на героите, цялостно несбъднатост, беше безкрайно интересна в изследването. И бих казала, че звучи много съвременно, защото повечето от нас забравят кои са действително в диалог с огледалото, както аз обичам да казвам сутрин. Не е сигурно дали си харесваш лицето или не, дали се познаваш или не. И все пак състояния и преживявания, които са и днес, които всеки от нас преживява. Онегиновщината е голям бацил. И отчаянието, и депресиите, и несподелените емоции. Да, така факт, но най-вече заблудата, какво искам да бъда и коя роля играе.
Това е най-големия проблем. Това е и проблема на Онегин. И всъщност за мен беше интересно да го направя като едно ретроспективно изследване и поради тази причина, може би, не знам, на публиката това и допада, защото минаваме през едно дълбоко пътуване в главата и въображението на самия Онегин. Така е търсено. Дали ние сме успели да го покажем, вече самата публика казва. А как режисьора Варя Петрова успява да провокира артистите? Вие самата обичате да казвате, че режисурата е много или малко лабораторен психологически и експеримент, и общуване, и провокация. А как Варя Петрова работи с артиста, за да може да ги да влезе в мозъците? По-добре е да не се знае, защото процесът понякога е много брутален. Процесът е, когато се опитваме да навлезем в вътрешния свят на дадения артист, за да извадим от него съответния багаж, който работи за ролята, е много трудно. Понякога впускането в кожата на персонажа минава и през доста брутални действия от страна на режисьора, включително и лабораторни, бих казала. На страшно, за да кажем на нашите зрители, тока спря, ние прекъснахме за малко, тъй като с Вера се пошегувахме, че всеки артист, творец, винаги има някакъв връзка, как да кажем, не само физическа, защото творците, знаете, виждат своите идеи, картини, постановки, филми, чуват музика. Във въздуха някой път. Да, така че... Колкото и брутално да звучи. Техниката спря, но пък ни спря точно пред Вагнер, Вера. Да, мой любим автор. Един от любимите ми автори, нали, Чайковски също е от тях, но Вагнер навлиза точно пък в това поле, за което говорим на метафизиката, най-много и най-смело, така че може би това е било причината да спре тока, за да удостоим с внимание един от най-великите композитори и драматурзи всъщност. Парсифал – фантастична постановка и преживяване и въобще... Парсифал е много невероятна, защото е с... специално нашата постановка има едно много специфично докосване точно до тази метафизичност на връзките. И това се дължи според мен на желанието да се навлезе в текста и в музиката максимално, а не да се обслужва егото на режисьора. Много е важно и поне в това отношение, мисля, че Софийската опера като режисьорски решения върви без да се правим на по-велики от авторите, които са измислили тези невероятни произведения. Аз даже мисля, че вие с продукцията, която даде Софийската опера, налагате стандартите, даже не само, естествено, че не само националните, но и въобще оперните стандарти в момента като тенденции. Имахте и такава европейска среща преди Имахме години на директорите, не, на менеджерите. Тя беше миналата година, да. Да. Голямата оперна конференция на Опера Европа се състоява в София и беше всъщност тогава изведахме, пък тогава направихме нашата премиера на Янините девет братя, която много се стремим да не забравяме, че и българския репертуар, българските композитори, българските гиганти трябва да бъдат удостоени с внимание. Иначе какво правим? Забравяме основната си същност и откъде сме тръгнали. По същия начин, по който сега, когато извади тези снимки Милена за Онегин, виждам каква огромна работа е вършена през тези всичките години и че всъщност всеки един от нас не е стъпил в нищото и във въздуха, а е стъпил на генерации, огромни поколения, големи певци, режисьори, диригенти, и е продължил да гради в посоката на бъдещето, защото нали, цялото изкуството се изменя, но то не е без основите си. Пазането на традициите и продължаването, което е мисия на националния, на първия оперен театър, но какво си казаха в едно изречение, какво си казахте с европейските менеджери и по отношение на качеството на спектаклите, и по отношение на политиката на продажби, на маркетиране, на дори на естетични нови тенденции? Кое е новото? Това също не беше много отразено в медиите. Не е отразено, за съжаление. Да, не знам защо не го отразиха. Това е един постоянен обмен, в който Софийската опера участва.
по отношение на модерността, по отношение на класическия прочит, по отношение на начина, по който се представят заглавията, по отношение на начина, по който достигаме до публиката. Това са най-големите въпросителни, да как ще прескочим в следващите векове с това изкуство, без да го опорочим и без да извратиме неговата функция, защото е много трудно. В днешно време забравяме много пъти, обслужвайки собствените си гениални хрумвания, да се опитваме да правим неща, които не съществуват. Ужасно е и в този смисъл голямо предизвикателство от една страна да не приличаме на музейна колекция, която тупа праха и мухала от костюмите и прави едно и също, а да се опитаме да потърсим тенденциите, които, да кажем, съвременното кино диктува, съвременните изкуства диктуват, търсенето на по някой път на един по-метафизичен или обърнат смисъл, но в никакъв случай нещо, което е извън автора и пространството. Защото самата гениалност на тези автори е, че те, както и да бъдат търсени, те винаги подават и още неща, които могат да бъдат изведени на преден план. Операта не може да изостава от другите изкуства. В даже събирателен образ. Аз напротив, тя трябва да продължи да е водеща, защото преди да се появи пръстена на Нибелунга в Толкин, т.е. пръстена, властелин на пръстена на Толкин, се е появил целият театрален вид на пръстена на Нибелунга на Вагнер. Т.е. Операта е предшествала сега тези интересни саги, които в момента се правят в киното, под формата на мултимедия. Т.е. ние трябва да продължаваме да теглим напред, без обаче да изказяваме, бих казала глагола, да изкривяваме перспективата на изкуството. Да, защото в изразните средства на оперната сцена има всичко, и кино, и мултимедия, и музика, и танц, литература, и танц. И изобразително изкуство, всичко. Всичките видове. Друга много така радостна линия на менеджмента, която бих искал да откроя аз, е наистина шанса за младите. Да. Не само дебюта, въобще работата и целенасочения поглед към младите, аз бих казал на всички нива, нали така? На всички нива се търси, да, противно на огромния кадрови проблем генерално в нашата държава. Глобално, икономически, България има голям проблем с кадрите на всички нива. Ние смятаме, че борбата трябва да е само в една посока и тя е да се възпитават нови поколения професионалисти. Независимо на какво ниво. Като се започне от най-специфичните звена, като грим, перуки, техника, механика, оркестър, музиканти, което се прави с години един добър оркестър, който да бъде не през цялото време да има подновяване и в същото време да има водачи и концертмайстори, които могат да подадат на новата генерация този опит, който е необходим. Създаването на един хор, в който трябва също да се миксират поколенията, за да може младите да учат от другите как, какво, къде, дисциплина, начин, изразни средства и така нататък. И естествено артистите, солистите, болната тема на България, че за съжаление нашето изкуство, мисля, по изкуствен начин се търси една девалвация, а тя не трябва да се търси. Ние трябва всеки един от нас, и то обединено, всеки един от българските големи артисти, както сега в случая Яна Томова Синтова идва за Дон Жуан да работи с нашите артисти, както Райна Кабаиванска прави и вече, мисля, че 10 години станаха целенасочено майсторски курсове, от които майсторски курсове ние извеждаме най-добрите артисти, взимаме ги на сцената на операта, те участват в наши спектакли или правим една цялостна комплексна продукция с нея. Дон Паскуале беше такъв пример. Дон Паскуале беше един от тези примери. Следващия е Трубадур с един цял състав ученици на Райна, които успоредно рамо до рамо с нашите водещи солисти, които са опитни и вече имат натрупан стаж и голем име, и име като артисти, вървят ръка за ръка. Много е труден този проблем, много е важен, много е ключов за държавата ни, защото иначе има опасност нещо, което е създавано с години, бих казала с векове вече, да бъде унищожено. Надявам се, че съзнавате наистина, че сте пазители на професионалните стандарти в музикални и сценичните жанрове. Говоря и за негативния пример в Благоевградска опера от края на годината, когато, знаете, там имаше сътресения, уволняване на солисти, така или иначе политиците не бива да
да се намесват в сферата на културата, без да питат специалистите. И тогава ние написахме доста материали с призива да попитат хора от гилдията как да се процедира. Задължително е. Всъщност Благоевградска опера е много важен, ключов елемент. Изобщо трябва да се знае, че преди да се стигне до националната сцена, трябва да има тези сцени, които дават лабораторната възможност на младите хора да се развиват. Благоевградска опера беше тази, която правеше първите най-неочаквани лабораторни, експериментални проекти, защото без тях изкуството няма как да върви напред. Тоест, ако ние се концентрираме само в голямата форма, ние загубваме основната есенция на началото на театъра. Театъра не е възникнал в сграда. Той е възникнал там, сред публиката, където даденият човек, артист, певец... По принцип изкуството и Шекспир, и театър, да, всичко тръгва от улицата. Е тръгнало от улицата, буквално от площада. Да. И ако ние забравим тези стойности и честно казвам, аз може би не съм проследила достатъчно този казус, но Благоевградска опера беше ключово лабораторно занятие за тези артисти. Толкова много артисти са тръгнали от там, за да стигнат през като младежки институт, всички останали звена, Старозагорска, Русенска, Варненска, Пловдивска. И естествено, Венеца в короната винаги е желанието на младите артисти да се изкачат до националната ни опера. Уникален културен институт, за се върна само още за секунди в темата Благоевград, който обаче реши да направи реформи поради недостиг, липса на приходи и камерната опера съкрати тримата си солисти. Ние написахме много материали, предизвикахме, разбира се, медийно обсъждане, но общината решава, че така ще менажира. За сега формата е само камерен оркестър, никой не говори официално за закриване на операта, но опера без солисти е нонсенс пълен. Така че... А звената техническите? Звената там ги има частично. Не е ясно какво, но аз не бих искал да навлизам. Просто една вметка за процес, който ми се струва, че менеджмента на националната опера е в правото си да дава становища, да помага в такива стига проблеми. Стига да не ги поискат. Стига да ви ги поискат политиците. Да, и в крайна сметка всеки един от младите ни артисти, даже тук отивам още по-далече, ние вече всички тези професионални оперни театри, включително и Благоевградска опера, те трябва да изградат тип опера студио за младите артисти. И не само артисти-певци, има диригенти, режисьори, корепетитори, защото това са кадри, които се правят в продължение на десетилетия. Те не се раждат на учени. Те имат талант, имат потенциала, но работата е единственото, което ги създава като кадри. И мисля, че и политиците трябва да се замислят за това. А когато се намесват без всъщност да имат цялата картинка, нека да не повтаряме лошия пример на Италия, която е в момента в доста голяма криза поради тези причини и за съжаление не работят едни от най-емблематичните им театри както трябва. Просто защото сме решили, че икономиката трябва да е... Да, икономиката е важна, менеджмента е важен, ние това правим и в нашия театър. Но ние имаме и мисии. Културната, духовната мисия създава друг фокус на обществото. Иначе, какво ще създадем за бъдещето? Нашите деца на какво ще се радват? Първият ни оперен театър ще се умее ли да си изгради музея, да си вземе и другата част от сградата? Как върви диалога? Това е една много болна тема. Тя е пак в линията на... Съвсем пестеливо просто питам. На вижданията на държавническото мислене, да. Защото държавническото мислене в България пропуска културата, която е дала най-голямото име на България. Въобще културата генерално, ето сега виждате имаме артисти в Холивуд, виждате световни автори, които пишат книги и са известни в целия свят, имаме композитори в целия свят, които се връщат в България. За оперните ни певци не говорят, те продължават да излизат нови и нови поколения артисти. Институцията Софийска опера, която е световно призната, аплодирана с... Не е стигнала до музея си, а има много какво да разкаже и да покаже. Но дали ще стигне и до волята на областните управители, на политическите партии да осъзнаят, че един мега културен комплекс с национално значение, който е аплодиран от целия свят, просто трябва да се чувства комфортно в своята си сграда, но това може би тема Факт, с продължение. Тя е доста дълга тема, но трябва да ви кажа, че академик Карталов за сега продължава да я държи отворена, упорито, както всички сваляме шапка на неговия менеджерски, стратегически, визионерски стил, защото
Ако имаме повече хора като него в държавата, може би ще постигнем далеч по-голямо присъствие, нищо, че сме малка държава, и на европейската и световна сцена. И финансовите ви резултати са... Финансовите ни резултати са най-добрите в България. Факт, който никой не може да отрече. Факт. Дори най-огнените ви критици, които може да интерпретират всякакви теми, но цифрите са цифри. Изкуството е многополюсна тема. Точно така. Ние нямаме против да чуваме различни мнения. Те са нужни на обществото. Въпросът е, че резултатите са ни неопровержими по отношение на икономиката. Значи може да върви изкуството. Аз бих казал на менеджмента, защото това е успешен менеджерски модел, взимайки предвид всичко, което се случва като така семпли успехи на другите театри в финансовата част, признанието, което имат всички продукции на националната опера, независимо в коя част на света са. Тоест, това са неоспорими неща, които не бива въобще да някой да подлага на съмнение, независимо каква му гледната точка или мотива. Абсолютно. Да ви върна малко към вас самата, към операта, към така хубавите неща, които се случват в Софийска опера. Какво иска да направи след това Вера Петрова като заглавие, като проект? И да попитам, имахте един период, в който учихте и в чужбина. А, даже по-скоро не беше учене, беше работа, работа в чужбина. Работа в чужбина. Да. А, той какво беше преди доста години. Така, да, за себе си да, да допринесете в това, което имате като познание? Винаги докосването до големите сцени, до голямото изкуство, до големите солисти, световните солисти, води до едно обогатяване. До едно търсене, до едно запитване, до едно съизмерване на стандарти, които стандарти човек постоянно се опитва да покрива за себе си или да търси как да се развива напред. Uh-huh. А по отношение на заглавията, които искам да направя, след тази лирико-романтична история на Онегин ми се навлиза в нещо по-драматично-психологическо, но нека да си го запазя за себе си какво е то. Всъщност, или нещо, което е по-метафизично. Всъщност другото, което също на мен лично ми прави много добро впечатление, е вашето много премерено, много премерени стъпки, много премерени следващи стъпки в това, което правите. Тоест, вие не се хвърляте на всяка цена винаги да поставяте, винаги да правите заглавия. Много пъти винаги нещо казвам. Може би трябва да е близко до вас или да човек да озрее до някакво заглавие, да ми кажете и в тая посока. Вашата настройка каква е? Да? Много пъти съм отказвала заглавия и са ме питали колеги защо го правя. Mm-hmm. Защото когато започнеш едно заглавие, ти трябва да имаш какво да кажеш на публиката и най-вече трябва да имаш какво да кажеш на себе си. Т.е. ти трябва да потърсиш в своя път на самоусъвършенстване и еволюция съзвучието си създадено заглавие. Говорим все пак за режисьор, не за един артист, който прави една роля. Ние говорим за една комплексност, т.е. един цял свят, който се изгражда в тази сцена и в тази кутия. И никак не би било изключително, поне за мен, аз съм такъв тип, безотговорно да подходя просто защото имам предложение за дадено заглавие. И така и така в България очевидно не работим особено много за пари. Поне да го направим както на нас ни се харесва, да бъде както ти го усещаш, както ти искаш да го пресъздадеш и както ти искаш да го представиш на публиката. А естествено всеки един от публиката намира своето четене на тази концепция. Затова някакси творческата всеядност на мен не ми допада. Но тя е личен избор. Има режисьори, които клеират всяка година поне по 2-3 заглавия. Нали, това е вече вид на самия човек докъде иска да стигне. Аз съм по-различна, аз съм по-интровертна, ако мога да го нарека, по отношение на творческите процеси. И затова имам нужда да нагнетя в себе си повече енергия, за да създам това заглавие, което е следващата ми стъпка в изследването. Последен провокативен въпрос, ако ми разрешите. Какво не успя да режисира Вера Петрова в личния си живот обаче? Да се науча да времето за семейството ли или много към вас самата? Да, всъщност клонирането между работата и семейството и личния живот някой път много ми обягва. Ако трябва да съм честна, защото изкуството то е един тип странно себеотдаване, а от друга страна аз пък съм, слава Богу, мога да се похваля с едно изключително семейство.
първо с един баща и майка, които бях, майка ми беше, баща ми още, хора, с които много съм можела да си говоря и да си казвам много неща. Сега имам прекрасен съпруг и дъщеря, а като бонус към моя съпруг имам едни изключителни свекърва и свекър, с които също богатството на вътрешния ми свят добива други измерения. Един режисьор не може да бъде опериран и от житейската си страна. То е задължително да върви с него, за да има какво да каже. Това е моето мнение, но малко с режисурата на личното време, пространство и професионалното не ми върви особено добре. Не винаги успявам този баланс да задържа или залитам в едната посока или в другата, но горе-долу за сега вървя по ръба на острието. Добре, няма да разкриваме нищо от предстоящите проекти на Swiss Opera, само да загаднем и ще е лек штрих. Доколкото разбрах, ще има и някакъв нов летен формат, доколкото академик Картав това го сподели на пресконференция, но пак да кажем, медиите малко го проспаха това като новина. Леко да кажете, върви ли подготовка? Върви много сериозна подготовка. Даже вчера бяхме извън, няма да кажем още къде. Добре. Той ще бъде обявен до дни. Подготовка. Официално много сериозна подготовка върви. Ние обичаме да търсим публиката в различни дестинации. Чудесно. Добре, ще очакваме, значи, с интерес това, което ще съобщи Софийската опера. Така завършваме. Благодаря ви за това дълго интервю и за това, че ни допуснахте до вас, защото вие самата не давате така не достъп много на медиите, което също е хубава черта, човек да бяга от суетата, но все пак трябва да се докосваме и до хората, които правят днес продукциите в Софийска опера. Така завършваме 10 февруари, 19 часа Евгений Онегин и новите проекти на Софийската опера. Преди това Трубадур, разбира се, веднага след този спектакъл, събитие.